Пускаме го отново, за да може. И цигари пушиш. Японски. Чакай да покажем. Който купи. Чакай. Аз купих. Значи... Но не. Ела, Елеонора. Цигари. Ела, Елеонора да покажем тук. Ела и ти, защото... Добре, Така. Елеонора ще даде. Ето това ние Елеонора купи, това аз купих. Това Живко купи. Ох, Тя ми дай парите. Да. Тя ме подкупи, аз Да. не проститутката. Сводника тук. Аз ще я сводник. Уау! Пушим цигари, какво знаеш ти? Да си питал дали можеш да дойдеш в туалетната? Стой.